комунизъм и либерализъм. Това е почти едно и също смисъл. Двете неща водят до едно и също. Просто е толкова смешно как хората се връзват на тия неща. Не, това е последното, което ще кажа. Защото почвам да се изнервам. Така че, добре, не харесваш комунизъм. Мислиш си, че е много по-добре либеризма. Това е не, супер. Не съм казал нещо такова, Лиза. Какво? Напротив, аз също заклеймявам крайните свободи. Ами да, но тези две да неща има... са едно и също. Нали, виждаш как просто... Как ще едно и също, бе? Не, това, което става с, да кажем, с хората при двете неща, води до почти едно и също. В едното се губиш от това, че имаш прекалено много избор, в другото се губиш от това, че нямаш никакъв избор. Абсолютно един и същ крайен резултат. Да не мислиш, да не си себе си, да нямаш време за това да се обогатиш, да израснеш като човек, да знаеш какво си, да знаеш откъде идваш, за какво идваш, каква е целта ти изобщо в този живот. И двете неща имат една и съща цел. Каква е целта? Да не осъзнаеш реално колко много сила имаш в себе си, колко е силен, колко сме многобройни и силни народа и колко тези хора, които не се кланяме, добре, ние вече сме доста по-не се кланяме, но колко много ни е страх и при двете неща е всяване на отвратителен страх. Просто мразя политиката. Това е което имам да кажа. Да си говорим за изкуство, че е по-приятно. Ще си говорим, после час и половина си говорим за изкуство. Наистина има много неща. Просто искам да затворя тази тема. Давай, по някакъв да начин, затворим. Защото... Да. Как да затворя? Казваш много неща, с които аз не съм съгласен. Да. Аудиторията ми отлично знае, че няма как да се съгласи. Мога добре, да ти изкарам толкова много. Добре, казвай, което трябва. Аргументи в подкрепа на това, което, нали, коментираме. Харесва ли ти политиката на теб по принцип? Виждаш ли в нея някакъв вид не спасение за човека, ами дори полза за човека от политиката? Не мислиш ли, че политиката е нещо, което притъпява човека и го прави просто работник? То това е дори не мисля, в училище. Не мисля, защото има примери и на световни политици, които са доказали точно обратно, уау, че моля, могат... Моля те, кажи ми един. Махатма Ганди. Той, добре, окей, ма не е политик. Нелсън Мандела. А може и Махатма Ганди да не е политик. Еми, Нелсън не е точно Мандела, политик, но той се е опитал да повлияе. Стефан но... Стамболов, какъв е? Стефан Стамболов. Най-бурният икономически прогрес в след освобожденска България. Аз обожавам тези той хора. Той не е художник. Но не са политици точно човек. Аз говоря за днешната са? Политика. Добре, ами те хубаво. Са някакви... Те са нещо като будители за мен. Не са... Нямат нищо общо с тая гадна... Ама то с будене не можеш да вдигнеш една... Е, как да не доскоро можеш? Робска държава. Можеш. Само така с наприказки. Напротив, то си е система от умения. Система от умения, да. Да, но не и политически умения. Много по-различно е. Лили, ти си мега интересна. Право нямам думи. Тук хвърли тотално бомбата. Аз мисля, че си говорим за картини и за това как, на кой моден подиум си ходил. Пък то бях ти скоката. Ами, ще вземе да се окаже интересно да си поговорим. Добре, ако мога така наистина най-накрая да затворя тази тема, да, би било... Прекрасно да инвестираш малко повече време в правилно информиране, така да се каже. Да. Да видим някои образци, дори само от българската история. Дори само българската история. Аз българската история много добре. Да, казвай ми коя от българската история. За какво имаш ще правиш? Ами, ще имаш много по-кристална представа за строевете, през които... Строеве, май се казва. Да. През които сме преминали, когато ги познаваш малко по-отблизо. И съответно ще можеш да видиш, че прекалените свободи и комунизмът нямат много общо. Не съм казал, че са нали, хубави в никакъв случай. Да. Но... Общи са. Аз не казвам, че имат общо като, като действия и като... Аз много добре познавам българската история и нейните... да кажем, герои, които са в момента уж се свързат с политика, но те нямат нищо общо с това, което се случва в момента. И имам предвид, че демокрацията и комунизма имат общо
като влияние, крайен резултат върху човека. Не казвам, че са едно и също. Те са две крайности. Те просто имат една и съща цел. Когато са двете крайности. Двете крайности водят до едно и също съзнание и потискане на човека. Това имам предвид. Мисля, че те разбирам. Да. Просто ти си фен на един нов обществен строй, който все не, още никъде не съществува в света. Съществува, просто ти не познаваш такива хора. Не, имаме общности от хора, които вярват в някакъв нов ред на управление на народа. Ма то това звучи като комуна. Не, нищо общо с комуна. Добре, как се нарича този нов модел на управление? Нов модел на управление трябва да го измисля. Нямам представа, нямаме име за това. Просто хората, които искат вече наистина свобода и някакви рамки на, върху които да живее едно общество, вече работят върху това. Но аз не съм политик, за да ти го обясня. Но мога да ти предложа човек за следващ гост, който да ти го... Да? Как се казва? Бързо прекъсване на разговора ми с Лиляна, скъпи приятели, за да ви напомня. Ако това, което гледате ви харесва, може да подкрепите и да поощрите моите усилия за качество в интернет, посредством абонамент за канала, разбира се и една камбанка, колкото по-скоро изгледате новото видео, толкова по-скоро ще може то да бъде препоръчано на повече хора. Така че консумирайте бързо, когато се публикува нещо в канала ми. Благодаря. Ами, добре, ще ти предложа няколко, ти ще си избереш. Добре, те са ще доста. Ми дадеш каталога. Просто и те дали ще искат също. О, разбира се, да. Но да. Ми стана наистина интересно. Но наистина много интересно цялата нова идея за това как да, как просто наистина народа да има значение, а не управляващите. Това е. Много е ново за нормалния човек да го разбере. Да, определено е доста алтернативно. Да, но не е много алтернативно. Има... Живели сме така преди. Не е нещо толкова ново. Коя година? Не знам коя година. Просто великите народи преди нас са имали подобен вид управление. Кои велики народи и кои преди нас? Моля те, трябва да ги уточняваме тези неща. Извинявай, ама просто хвърлят се едни. Живели сме, други народи са живели. Ами сещам се за траки, богомили, всичките тези хора, които са велики и реално заради които имаме толкова постижения и толкова умения и толкова знания в много, много теми и области, са нямали... управляващи политици или някакъв вид органи, които да решават таксите им и такива неща. Такъв вид. Но в днешно време, разбираш, в този век, съобразено с този век, малко по-старото умение да управляваш народ и да го водиш към процъфтяване на съзнание, на развитие на език дори. Ние даже си губим езика в момента. Училищата ни са на критично ниво. В смисъл, доста голямо падение. Anyway. Затова си права, за последното си права и не случайно говоря по тези теми в канала си. Да. Малко ми избяга сравнението за траките и богомилите. Не знам дали визираше точно тях. Да, ми не. Защо тях? Защо не тях? Ако кажеш точно те как са се управлявали, би станало малко по-ясно и на аудиторията ми. Точно как са се управлявали? Ми има го в Google. Добре. Ами, наистина, почти всичко го има в Google. Така че, просто ние можем да дадем светлина на някоя тема, а този, който е, наистина се интересува и има желание да направи промяна или просто да види една нова светлина към едно ново общество, може просто да се позаинтересува. То само да ти кажа, че тази идея така е стартирала и преди един век за новото общество, за новата светлина и идват болшевиките в Русия. Да, и нататък знаем какво да, е развитието. Знаем, но все пак мисля, че човека в днешно време е доста по... най-малкото информиран. Човек над средното интелигентно ниво може вече да вземе собствено решение, а обаче трябва да има желание. И трябва да не е заед с да направи контент в инстаграма си или да се чуди кой пол да е днес или такива неща, разбираш. Ако няма тези проблеми на либерализма, може би ще се замисли и за други неща.
Аз съм на мнение, че тази тема е прекалено преекспонирана. Много е голяма. Да, ай, че е преекспонирана, да. Ли? Уфа ми, много твърдо. Е грозно навсякъде, човек. Грозно е. Грозно е какво се случва с децата ни. Грозно е какво се случва дори с подрастващите ни, дори и с нашия набор. Пак са много объркани, въпреки че са пораснали в едно малко по-нормално време. Аз как не съм объркан, нали смисъл? Ами, защото... Не е всичко в средата. Тук говорим и за въздействието вкъщи. А, вкъщи. И за семейната среда. Да, но когато едно дете отива много рано да учи някъде дореде, то малко или много няма как вече от вкъщи да... Особено в тази крехка възраст на тинейджерството, там бива доста повлияно от средата. Със сигурност. Да. И това е тъжно. И не знам какво да направя. Аз съм просто един човек на изкуството, който много иска да живее, докато много иска преди да умре да види някакъв проблясък в това, че може би моите внуци ще могат да изберат място и среда, в която ще са щастливи, ще са добре обучени, ще имат правото да правят това, което им харесва. И някой ще развива таланта им. Просто тези простички неща. Да, и всичко това минава през гражданска активност, проактивност и заинтересованост от всичките тези процеси. Да. Аз не мисля, че толкова някакви крайни свободи са ни проблем. Особено тези, да, които идват от Запад, а по-скоро нашата апатия. Mm-hmm. И това е нещо, което може още да. От времето на Вазов го имаме като национална черта. И е много тъжно наистина, че ние не се ангажираме с нашето съществуване. И да. То за това ти усещаш тази безпътица. А не защото децата имат изложение на ТикТок или нещо такова. Да, това спомага. Да, нали, спомага проблема, доста, особено когато са много малки. Много, много ги обърна. Да, да. Но всички тези неща, те са инструмент. Да, те ти точно. Дават като една увеличителна точно. Лупа да. Към живота ти. Понеже употребих ТикТок. ТикТок да. Какво е? Има и много образователни неща в ТикТок. Аз нямам нито дъщеря ми има. Да. Ами, сигурно е по-правилно. Да, да. Не знам, просто няма нужда. Според мен. Добре, точка. Край. Тя е на 9 все пак. Да. Не е някаква... Да. Такава, примерно на 16 и аз да съм забанила нещо, което ви харесва или... Просто е на 9. Не бих и дала ТикТок до 16. Благодаря ти, че най-после затворихме предишната тема. Да обобщим, ти си фен на един бъдещ нов обществен строй, който да. Не е диктатура, не е и демокрация. Да, да, нещо по средата, което по-така. Да може да ти развие същността. Може ми се сипеш по средата. Как става този строй по средата? Ще го оставим. Еми, това ще е следващото. Вече сме били в едната крайност. Били сме в другата. Би трябвало продължението да е нещо, най-хубавите неща от двете крайности. А, не мога, човек, наистина искам... Кажи го! Кажи го, не! Боли ме тук! Айде да кажи го! Какво си мислиш? Добре, кои са най-хубавите неща на едната крайност и на другата крайност? Няма Майната. Как просто да не те попитам, че... Добре. В демокрацията какво ми харесва? Просто като прост човек от обществото. И като този, който е фанал малко и от... предното управление. Така, как който хвана? Майка ми... И ти кой набор си? 8-8. 8-8, добре. И това, което майка ми е разказвала за комунизма. Аха, оттам идвам. Баба ми, майка ми, всички хора около мен в семейството са ми разказвали колко е лош комунизма. Така, да чуеме. Какво имам да кажа? Във времето, в което в момента живеем, ми харесва това, че уж имаш право на глас. Много е тъп. Добре да кажем, ако имаш право на глас. Харесва ми в момента, че се чува повече мнението на простия човек. Че имаш право да си качиш клипче с твоето мнение и да го видят хиляди човеци, които дори не знаят какво да мислят, но нали, да кажем, че това е свобода. Другото ми харесва... Това е технологически прогрес, извинявай. Извинявай. Защото в комунистически и автократични държави така, можеш да направиш същото. Така, това не ми харесва по комунизма, но по комунизма ми харесва това, което е било нещо като равенство. Това ми харесва, че когато има маса хора, които не знаят какво да правят с живота, си имат определени правила за тях и те служат
те служат много добре на простия човек, който в момента, например, записва видеа как пикае и през прозореца и говори глупости. Същия този човек по времето на комунизма просто е ходил на работа и е скарвал пари. А сега този същия човек просто прави видеа, за да печели пари. Разбираш ли ме? Харесват ми правилата за масата хора, а в момента ми харесва и гласността, която наистина има хора, които по това време прено са нямали възможност да изкажат наистина професионалните мнения. Нямало е толкова голяма свобода на информация. Нямало е... И от двете... Мисля, че много добре ме разбраха и хората, и ти. Кои да, неща ми харесват. И тези две неща, ако могат по някакъв начин да се съчетаят в ново управление, в някакъв нов вид политика, би било чудесно. Добре, нека да не зовем сегашния строй демокрация, да го зовем капитализъм и се сещам за една мисъл на Чърчил, който не знам дали знаеш какво казва. Капитализмът какво е и комунизмът какво е? Капитализмът е неравното разпределение на благата, комунизмът е равното, понеже ти каза равно, равно разпределение на нищетата. Да не говорим, че едно време кои са били равни? Нали знаеш, че имало равни и ни малко по-малко равни? И ни повече равни, които са част от партията.